Ау, кото как ми е посинено, леле мале, някой ме е бил. Ще снимаш и на Clash Royale. Ами не. Поре съм починал отпред. Не, само без блъска, ней. Леле, уолрайт. Фейл. О, добре. Качих се. Горе съм. Айде! Трети бичес. Втори даже. Малко се пресилих. Нищо да е. Жив съм. Кой го направи? Давонката? Е, Давонка, браво, братле. Ева. Къде трябва ходя? Ало, отидох на майната си. Шит. Не знам на къде трябва вървя. На къде е? Оле, това е направено ужас. Ужас! Вече двама лефнаха. Садърс. Време е! Мале, такива не съм правил толкова много време. Е, това е изи. Ама онова беше отврат. Какъв този тунел, бе? Край! И как се цепнах! Той тунел е отвратителен! Кой ме мина? Камера, окей. Камера може. Сега ще го мина. Идвам! Идвам, моето момче! Идвам! О, фак! Ударихме си двамата и айде! Ужас! Стой! Финишът е тука! Ето го! Окей, ще бъда втори. Еми, не за епичове. Фършен пичес! Ще. Вау. Ти стига сте свирили да ви свирна в... Мале, баси спамера, това е. Изрут. Не ме бутайте, плиз, плиз, плиз. По-съпо-съпо ще слушам. Две обиколки. Добре, това предполагаме кратко, що ме на две обиколки. Оле, край. Удариха ме, удариха ме! Не! О, добре. Жив съм! Айде към Бразилия! Ой, давонката ми падна върху количката! О, това ми харесва! Оле, това не ми харесва! О, боже! Аз казах, че не ми харесва и не ми хареса. Някакъв неоздаваем пич ме изпревари. О-о. Тук трябва да се мина от долната страна. Фак, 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 фак. Защо? Ударих се пав това. Пуда му се не види пръчката къде е сложена. Кой го направи? Давонката. Добре, втори съм. Тъпата пръчка беше сложена на много грозно място. Нищо, да имам много време. Май.
Па и да няма, второто място не е зле. Кой го е направил? Едито! Браво е! Така. Ми горе финиш лайнчето. Има време. Има къде да фелне моето момче. Не виждам! Добре. Къде отиваме за бога? Ау, олимпийските игри. Рио де Жанейро. Ау, е. Дано падна някъде, дано. Ма нещо ли ми се вярва? Твърде е лесно. Е, тука нещо ако се фелне. Преди как се фелна. Ох, винаги си имам чувство, че това отдолу под мен ще се щупи на тия. Абе, това пич, тука ли се респаунва, бе? What the fuck? Айде! Лети, лети! Направи го този път, като хората. Давонката, ето го тука! Ето го тука, мистър Давон! Господин Давон го фелна! И аз имам първото място! И бабай! Бабай! Отиви да си береш лайката! Първото място си е мое. Не си го давам. Газ. А така. Към края сме, пичове. Скоро ще финишираме. Леле мале. Аз да направя нещо без first person. Това възможно ли е, бе? Човек да не повярва. Ето го! Да. Финишем, бичес! Първи съм. Само не ме бутите. Плиз. Леле, завой! Добре. Никой не ме отнесе на този завой. Радост за очите ми. Е, това е. Е, това е. Yes! Ай, да ти шивам обще в серата, не да ти прочита. Стойте! Да прочита какво написа, защото ми стана интересно и се ударих като най-големия идиот. Нищо да е. Живи и здрави. Заслужаваше си. Е, какво съм ти направил, бе? Той е сбъркал човека! Ей, сега ще му бера лайката на тоя. Ела ми тука, бе, кръставичар. Ела тука са твоята семка. Ела тука. Ела тука. Айде, изчезвай! Отивай да береш лайчица. Едито е пред мен. Вече еди. Оу, yeah, baby! Първи! As always! Айде! Дишите ми пръхта, бе! Може да фелвам, ама... Което си го мога, си го мога. И двете ги мога, и да фелвам, и да се справям. А в опитам се ръчите, обаче не мога. Просто играта не ми позволява. Така. Къде е тоя чекпоинт, бе? Той е на 3000 км като гледам. Ужас. Кой е зад мен? Хамърхеда. Оу, оу. Отново тоя пич ме преследва. Айде газ надолу. Защо винаги трябва да са червени тия неща, бе? Защо винаги трябва да са червени като колата ми?
Някъде тук трябва да е финиша, ако не се лъжа. Добре, накрая сме вече. Ей, сега ще прочита спокойно. Finish him, bitches! Айде!